Хора, сега Виктор ще скачва тази рампичка. Ето го там, Викол Поп. Его на. Его. Хоп. И бах ти! И рампата е здрава, между другото. Ето. Ай, чао хора. До след малко. Сега Криси ще скача рампата. Ей, трал! Безаварийно! Безаварийно! Ето го този, който ще скача. Здесь. И другият е ето там, виждате го, Виктор. И бах, че тук дигна и предна. Дай си задно. Ай, чао, хора.